Здравейте, това е Пресечна точка. Предаването за геополитика, отбрана и сигурност на военния телевизионен канал. На прага сме на РМ2. Премиерът Борисов обеща, че повече връщане назад няма да има и дори си направи самокритика, че не е проявил достатъчно твърдост по отношение на предишния срок, който предполагаше влизане през април. Другото голямо предизвикателство пред кабинета е свързано с коронавируса и икономическите последствия от здравната криза. Разхлабването на мерките вече започна и ще продължи през настояща седмица. Има ли обаче пресечна точка между здравен риск и отваряне на икономиката? По тези въпроси ще разговаряме сега с икономически анализатор Никола Филипов. Останете с нас, започваме. Казвам добър вечер на Никола Филипов. Здравейте. Господин Филипов, доколко можем да кажем към момента, че сме близо до ЕРМ-2? По-близо реално не сме били до момента. Според мен правилното геополитическо и политическо решение е да се присъединим към така начината чакалния, въпреки че това не е точно чакалния. България отговаря на количествените параметри, които трябва да покрие, за да влезе в ЕРМ-2 от вече над 8 години. Така че пътя нашия е извървян. Всичко, което просто трябва да се случи в момента, е да се пусне нотификация, с която ние да заявим нашето желание за участие в ЕРМ-2. Така че това е дълго извървян път, то не е нещо, което в момента се решава. Ние сме подготвени за него, така че просто трябва да се случи. Това решение, разбира се, то е политическо, има и своите геополитически измерения, но както сам казвате, почива върху икономическа основа. Има ли разминаване по отношение на него между икономика и политика? Ами със сигурност има. Сега влизането ни към... Влизането ни там, чисто от икономическа гледна точка, може да бъде критикувано. Да. Все пак, вие виждате какво прави ЕЦБ в последните години, тяхната експанзивна парична политика доведе до това, че в момента тя реално няма ефективни инструменти, с които да влияе върху борбата с коронавируса, чисто в икономически аспект. Тоест тази експанзивна политика води до създаването на бумове. Бум и после сривове, икономически сривове. Така че икономическият дебат там е много дълбок и доста сериозен и едва ли ще срещнете двама човека с едно също мнение. Цялата икономическа и финансова общност е доста така разединена в това решение. Със сигурност могат да се намерят позитиви и за двете неща, да си, както и да останем в борда, така и да се присъединим. Трудно е да се вземе чисто в икономически аспект решение, но поне политическо то е ясно. Това е наш стар ангажимент. Ние просто сме длъжни да извървиме този процес до края. Така че там няма мърдане. Добре, но казвате евентуално оставане на борда, защото общо взето така се срещат такива мнения в публичното пространство, които да предпочитат борда пред влизането в ЕРМ-2, респективно в еврозоната. Но може ли непрекъснато да се стои в борд, господин Филипов? Това по принцип не е ли една кратка мярка, която да стабилизира икономическото положение в една страна след тежка криза, каквато беше тази при нас от 96-97 година? Ние вече твърде дълго, в продължение на 23 години сме в борд. Вижте, борда се извървя на своята стратегическа така важна роля. Тя постави българската икономика на пътя на растежа. Да. Така че това е борда едно от най-хубавите неща, които се случвали на България и българската икономика. Дебатът тук е доста така сериозен. Дали не му е време на борда да приключи. Бордът, аз лично съм твърд поддръжник на борда, чисто икономически. Защото той в голяма степен ограничава възможностите на правителството да печата пари да прави такива необосновани повърхни разходи. Така че, но аз съм десен човек с ясно икономическо мислене, така че за мен винаги колкото по-малко възможности има държавата да се намесва в пазарни феномени, толкова по-добре. Но политиците винаги предпочитат да имат повече власт. Техният естествен стремеж е за власт, така че напълно нормално да искат това нещо да се премахне, за да могат да могат да реагират примерно в условията на такива кризи по по-ефективен начин. Така че не мога да се отговори еднозначно. Това, което обаче трябва да знаят вашите зрители е, че не трябва да поставим някакви свърхочаквания на влизането ни в ЕРМ-2 и после в еврозоната. Гледам, че много така от поддържниците на влизането така предсказват някакви огромни парични потоци в България, някакви инвестиции феноменални. Нищо подобно. Реално погледнато, нищо в този аспект няма да се случи.
Добре, но все пак някакви промени при всички положения ще настъпят. Те може би няма да бъдат непосредствени, но ето сега, ако сравним положението от 2007 година, когато влязахме в Европейския съюз и тогавашния ни брутен вътрешен продукт с сегашния, мисля, че резултатите са съвсем очевидни. О, да, със сигурност, но това просто си е... Последните 10 години просто нашата икономика се промени и е структурно. Ние възобновихме някакси неусетно индустрията. България се превърна в една индустриална сила, която може да се конкурира с доста развити. Индустриална сила, като казвате, имате преди вероятно резултат от чуждестранни инвестиции, защото примерно индустриална сила е резултат от автомобилния кластър, например, който е доста силен в България. Така е, но не само чуждестранни инвестиции. Доста български компании, български капитал последните години направиха сериозни инвестиции или дори лидер в своите глобални сектори. Ние имаме доста такива примери за такива компании. Това, че им дава възможност да бъдат на един доста широк пазар, сигурно им помага много, за да бъдат лидери. Със сигурност. Добре, тъй като така показахте известно критично отношение към Европейската централна банка, нека да кажете, доколкото е възможно това да се каже накратко, разбира се, за нашите зрители, според вас, казахте вече, вие сте човек с дясно икономическо мислене, какво трябва да бъде поведението на Европейската централна банка? Какво, ако говорим за някаква реформа в нейното поведение, в какво трябва да се изразява тя в сравнение с сегашния тип поведение, която тя има в еврозона? Ами, реално нейната функция трябва да бъде в кризи като сегашната, те да се намесват краткотрайно, за да могат да решат проблема. Проблема, за който говорих в началото на нашия разговор, е следния. Години наред европейската икономика върви към рецесия. То това е неизбежно. Всяка една рецесия е нормално следствие от бизнес цикъла. Това са така наречените вълни на Кондратиев, нали? Да. Можем да използваме тази теория. Да. Така че тези пикове и тези спадове са напълно нормално и логично нещо. Те дори в някаква степен имат и положително действие, защото почистват икономиката от неефективни инвестиции. Със своето действие през годините, ЕЦБ примерно, замаскира такива неефективни инвестиции. Тоест, те реално не фалират. И това просто отлага все по-далече и по-далече времето кризата, и когато вече повече това не може да бъде замаскирано, кризата става много по-дълбока, т.е. срива е много по-остър и по-дълъг. Така че ЕЦБ това прави през последните години. Замаскира това спукване на болна, да го кажем така опростено. И стига до момент като в момента, в който реално имаме сериозен проблем. Да. И ЕЦБ просто няма необходимия инструментариум, с който да се бори с този проблем. Те лихвите да могат да направят минус 2%, примерно. Тоест, те си искат мен от всякъде, като инструментариум как да решат този проблем. Добре, при това положение рецесия в еврозоната ще има. Той е повече от очевидно, разбира се. Не само в еврозоната. Вие казахте вече, че въобще световната икономика от години върви в тая посока, но всъщност липсват ли всякакви инструменти за овладяване на тази кризисна ситуация? Конкретно като говорим за еврозона. Те инструменти, нормалните инструменти, те си седат. Реално погледнато публични разходи, намаляване на допълнително лихвите да се стимулира инвестиционната дейност и така нататък. Това са най-така бързи инструменти, които може да се на държава разполага. А после, че те си изхабени. Те ще имат със сигурност някакъв ефект, но няма да бъде този какъвто, примерно, ако бяха лихвите в момента на 4-5%. Мисля, че ако примерно в момента се взимаха, говоря за еврозоната, не говоря дори за България. Ако лихвите бяха на по-високи нива, едно е примерно от 3% да ги свалиш на 1. Да. Това ще има реален ефект от него. Но те като са 0 в момента, на колко да ги направят? За да може бизнесът да почне да инвестира. Да не говорим, че в момента потреблението в следствие на коронавирус е толкова намачкано, че аз не виждам кой следващите години и половина ще започне да инвестира. Очевидно е, че има криза на търсенето, но можем ли да говорим и за криза на предлагането? Със сигурност. В момента знаете, че примерно, ако сте отидете на хотел, не можете да отидете на хотел. Тоест имаме криза на предлагането. Да има потребление за дадена услуга или продукт, просто чисто регулаторно. Да. Държавата е забранила на бизнеса да ви предоставя тази услуга. Така че сигурно може да говорим, прасте, да. Добре, някои също така ваши колеги, не толкова, може би, десни икономисти, но все пак икономически анализатори казват, че можем да очакваме бързо, господин Филипов, излизане от настоящата криза, ако я сравняваме с тази от 2008-2009 година, защото казват те, тогава липсваха пари в брой, докато сега по целия свят е значително по-лесно да се намерят такива, и то
могат да се намерят евтини пари, това за лихвите, което вие казвате. Каква е вашата позиция спрямо една такава теза? Вижте, кризата според мен няма да ни се размине, няма да бъде кратка. Тя ще бъде дори по-дълбока, отколкото повечето хора си дават реална сметка. А миналата седмица излезнаха резултатите за еврозоната, сериозни спадове, близо 4%, като тук трябва вашите жители да имат предвид, да, че тази статистика обхваща реално две седмици от първото три месече, защото тя е за първото тримесечие на годината. Големия проблем ще бъде през второто тримесечие на годината, когато реално виждате, че месец и половина Европа е блокирана. Тя не произвежда, хората не потребяват. Тоест няма какво стане, сривът ще бъде доста голям. Наскоро четох едно изследване, правилно за Израел. Те смятат там, че специфично за Израел, че един месец, така начиня, това социал дистансинг, това нещо. Социалната дистанция. Да, извинете, социалната дистанция, да. За всеки един месец социална дистанция води до 8% свиване на брутния вътрешен продукт. Така, това че, на годишна база. На годишна база. Така че може да сами да сметнете за какво става въпрос. Колко сега, това, което казвате, е несъмнено. Въпросът е доколко това ще бъде моментно икономическо явление и доколко ще продължи година, две, пет и така нататък. Аз със сигурност ще продължи над една година. Това е със сигурност. Едва ли ще продължи пет. Да. Но вижте, този етап е много рано. В своя генезис кризата е криза на потреблението. Когато потребителят е наплашен, той не пътува и той не харчи пари. Когато не харчиш пари, бизнесът... Тоест казвате, дори да има спестявания, той не ги харчи, тъй като бъдещето е неясно. Преда, просто в условията на криза всеки спестява пари, защото има много голяма неизвестност. Какво ще стане утре. Да. Така че хората не харчат, още повече не харчат за пътувания, реално не харчат за нищо над стоки от първа необходимост. Това е. Това е проблема. Добре, но това няма ли да се промени сега? Ето, общо взето от тази седмица в водещи страни в Европа, и включително и тези, които бяха най-силно засегнати. В България също, между другото, започва постепенно разхлабване на мерките. Това ще стимулира ли по някакъв начин потреблението, или водещо ще бъде това, което казахме вече, че при неясно бъдеще не се харчи? Със сигурност ще стимулира. Това е правилното решение най-накрая. Частично започва да се позволява на бизнеса да работи. Но ще видите нещо друго, че хората също ще бъдат наплашени. Окей, заведенията ще отворят, но вие ще видите как те няма да бъдат... Няма да има клиенти. Няма да има клиенти. Хората още ще бъдат наплашени. После ще трябва поне 2-3 месеца, в които хората да се успокоят. Тогава ще знаем повече и за този вирус, реално какво точно представлява, ще имаме повече информация. По този начин глобалното потребление ще се възстанови. Но със сигурност няма да бъде кратък протест това нещо, както всички се надяваме. Да. А по отношение на, тъй като преди, още през миналата година, се разпалиха така, в някаква степен, до голяма степен, предизвикани от Доналд Тръмп, търговски войни между Съединените щати и Китай. Сега той започва да твърдява видимо позицията си по отношение на Китай във връзка с това, че това е страната източник на коронавируса. В общата ситуация, в която така върви световната икономика в момента, очевидно с знак минус, какви отношения според вас в икономическата сфера ще има между двете най-големи икономики? Сигурно ще се влошават доста. Дори очаквам да има и някакви такива военно напрежение между двете държави. Военно напрежение? Да. Дори миналата седмица... Реални военни действия? За... Не. Това ли говорите? Дори миналата седмица стана... Така се случи, че от Южното Китайско море китайските сили ескортираха някаква ескадрила от на щатите. Да. Тоест виждаме там дори и в тази насока има напрежение. Така че чисто в икономически аспект нещата ще стават все по-лоши, ще започнат някакви безумни дела, ще се заведат, както вече видяхме. Щатите мисля, че вече дори ги заведоха. Ами мисля, че отделни щати имаха такова намерение. Аз до там съм проследил информацията, честно отделно, да ви кажа. Да. Мисля, че беше Масачузетс един от тези щати. Глянето също ще започне в такива процеси, но това са според мен поне така несериозни неща. Те са по-скоро пиар. Да. Пиар акции, с които да се покаже сила и непримиримост. Очаквате ли да има реално изтегляне на инвестиции от Съединените щати и Западна Европа от Китай? Да, но не по желание на Китай.
после да. Ще ги... Очевидно няма да е пожелание няма да, на Китай, да. Ако се стигне до това. Да, примерно, немалко част от италианската економика, междуто италианска, от италианската економика е китайска. Те последните години изкупиха доста ключови стратегически активи за страната. Така че, да, чухме дори Европейската комисия дори имаше подобно съобщение, в което казва, че ще ограничи бъдещите инвестиции, което означава реално, че с тази инвестиционна доминация на Китай, ако може да наречем, тя е към своя край, поне в Европа. Добре, правим сега съвсем кратко прекъсване, веднага след него продължаваме разговора с вас в студиото. Пресечна точка продължава. Продължаваме разговора в студиото с икономическия анализатор Никола Филипов. Сега, господин Филипов, това, че така малко се получи едно напред, едно назад с нашето влизане в ERM2 и респективно в еврозоната, доколко това създава някаква опасност за доверието към България от страна на европейските съюзници, нали, на нашите съюзници в Европейския съюз и най-вече в еврозоната, от гледна точка на това, че някакси остава впечатлението, че идеята не е толкова ценностна, колкото свързана с някакви материални интереси. Ами това точно не мога да го преценя, но да. Със сигурност ние сме лоялен и предвидим партньор на нашите европейски партньори, така че не мисля, че те ще бъдат разколебани спрямо нас. А проблема е изцяло наш. Начинът, по който бяха направени тези стъпки към присъединяването ни към еврозоната, бяха абсолютно абсурдни. През валутния закон, в преходните разпоредби, това така не се прави. Да. Просто това беше основната грешка на управляващите. Да, на управляващото мнозинство. Да, това, колкото си спомням, Менда Стоянова беше вносител така, на това, да, за което говорите. Да. Не се прави така. Да. Просто и нормално хората се оплашиха, не знаеха какво става. Да. По-адекватно и по-правилното решение, поне според мен, беше да се направи една разяснителна кампания на хората, какво се прави, защо се прави, какви ще бъдат последствията от него. То може би, а не така, последните... Такава разяснителна кампания се стигна, макар и с известно закъснение. Да, след като се появиха тези притеснения, за точно, които ви е казвам. Логичното е, когато правиш някаква такава голяма промяна, да го направиш предварително, т.е. да си преди събитията, а не да вървиш след тях. Просто. И помня точно тогава за тези една-две седмици, за които вие говорите, имаше едно социологическо изследване на Тренд, на социологическа агенция Тренд, който показваше доста сериозни притеснения сред българските граждани по отношение на приемането на еврото. Но знаете ли, горе-долу в същия период данните на БНБ показаха, че около 1 милиард лева спестявания на български граждани, може би и фирми, са трансформирани в евро. Как така се получава? От една страна имаме притеснение от еврото, пък от друга страна търсим сигурност именно в него. Ами просто както казах, просто тези неща трябва да се обясняват на хората, за да не правят някакви ирационални неща. Презумцията за превалутиране реално беше, че левовете им няма да струват нищо. Реално хората не вярваха, не успяха да вярват в борда. За тях той реално беше отменен. И това беше причината, поради която и хората почнаха да превалутират. Да. Но въпросът е, че не потърсиха сигурност друга валута, именно в еврото. И нормално сме в Европейския съюз, членки сме, няма долари, не мисля. И долари бяха обменени, но основно бяха в евро. Добре, от това, че връзката между еврото и лева е гарантирана от валутния борд, че е толкова силна между двете валути, всъщност не означава ли, че ако има някакви проблеми с еврото, те неминуемо ще рефлектират върху лева, тъй като част от тази аргументация, поне аз доколкото съм се направил опит да се запозная с нея, насочена срещу еврото, е именно във връзка с това, че може да се стигне до някакви катаклизми с еврото, едва ли не разпад и прочее. Теоретично това е напълно възможно. Ние сега ще видим какво ще стане с рецесията от този коронавирус. Да. Това те първо предстои да го видим. Виждате в Италия положението е доста, доста драматично. Там реално цели сектори от икономиката не са отваряли вече две седмици, което е доста плашещо. Но въпросът е, ако се стигне до там, да не дава Господ, разбира се, по отношение на еврото, какво правим с лева? Който е напълно зависим от него в момента. Аз за това начало да го казвам, че то няма да има някаква фундаментална промяна в ситуацията. Затова
тези хора, които защитават така, така ярост на еврото, не трябва да създават някакви страхочаквания в хората, че звали не от утре живота им ще се промени към, ще има някаква драстична промяна. Не, няма. Същото важи и за другите. Тоест, ако се останем в такущата ситуация, това няма да ограничи в някаква голяма степен икономическия ни растеж. Просто политическо решение, което просто ни трябваше да го извървим. Това е. Така. И още едно нещо, което също така го имам като информация, но бих искал вие така чисто експертно да го коментирате. Доколко е вярно, че резерв от 18 милиарда евро в Българската народна банка ще може да бъде освободен след влизането ни в еврозоната? Ами това са още само спекулации. Това първо ще се изчислява колко ще бъде и дали ще бъде така. Сигурно ще бъде освободен някакъв ресурс, но не е ясно колко е. Тоест ще бъде освободен при всички случаи някакъв ресурс, който ще може да се използва за какво? А това е другия въпрос. Ще бъде вече въпрос на управленско решение за какво ще се използва. Така, да, има и друг казус, че не се знае дали БНБ чисто законово ще може да го даде на правителството да разполага с него. Така че сложен е казус и той тепърва ще бъде разпитан. Добре, ако трябва този ресурс да продължи да се съхранява от БНБ, т.е. случва се това, което вие казвате, не е ясно дали ще може да бъде предоставен на правителството. Т.е. други думи, той ще бъде освободен, но ще трябва да продължи да си стои в БНБ. И такава хипотеза ли има? Има, да. Има и такава хипотеза. Да. Добре, има ли някаква формула, макар и с всичката условност, казвам това към момента, да се изчислят приблизително щетите конкретно за България, които икономиката ще има в резултат на здравната криза, отчитайки и това, че нали, след 6 май се очаква дори КПП-тата по областните градове вече да бъдат премахнати. Да, което е много хубаво нещо. Да. И на този етап много рано да се правят такива прогнози. Министерството на финансите очаква спад малко над 3,3% от брутния вътрешен продукт, което според мен е доста оптимистично. Спад ще бъде доста по-голям. И ще го видим още следващата седмица за първото тримесечие. Реално големия спад ще дойде обаче през второто тримесечие, което е доста по-дълго да. като дни. Кризата ще си бъде сериозна. Надявам се, че е сега поетапно с освобождаването на икономиката, да. С правилното на КПП-тата, с позволяването на бизнеса да почне да оперира, макар и на открито, поне частично, да започваме да се виждаме възстановяване на заетостта и малко потребление, да то започне поетапно да се възстановява. Очаквам още в тето три месеца да имаме леко вече да имаме икономически растеж, да сме над нулата. И вече поетапно след 2021 година вече да се върнем на пътя на растежа, но доста ниски темпове. То аз гледах едно изследване, мисля, че беше на една от водещите германски банки, изследване за Германия става дума. То сочеше, че в рамките на 2020 година спада на брутния вътрешен продукт в Германия ще бъде някъде около 5,5%, но възстановяването през 2021 ще бъде 4,5%. Така че, общо взето, просто германска банка, удряйки чертата, нали, излизаше, да. Че всъщност загубата от цялата тази ситуация ще бъде 1%. Ами да, но и тези данни ще бъдат ревизирани и ще се изчисляват ефектите. Вие сте по-скоро песимист, когато говорим за резултатите от здравната криза върху икономиката. Аз съм песимист по-скоро за Германия, но съм по-скоро позитивен за България. В България, за разлика от много други европейски държави, тук не затворихме производствата. Тоест тук индустрията си работеше. Ние виждаме в Испания и в Италия какво става в момента. Да. Доста заводи там не работят. Това представлява една доста така добра възможност за нашите компании, за нашия бизнес да навлезе в тези пазари. Да. Така че всяка една криза е възможност. Това е ужасно клише, знам, но да. Наистина е така. Особено с нас в този случай. А може ли въобще да се каже така по начина, по който вие оказахте песимист за Германия, но оптимист за България, преди на това, че има достатъчно предприятия, вече давахме пример с автомобилния клъстър, който работи за производители именно в Германия и други водещи европейски страни, водещи от икономическа гледна точка? Вижте, но нашата економика е най-зависима от днеската. Нормално, когато там има спадове. Да, това имах преди. Когато там има спадове, да има и тук. Нормално е това нещо. А после, че ние имаме много други сектори, които могат да успеят да капитализират от тази криза. Това е моята теза. Да. Сега в края вече на самото ни предаване да кажем няколко думи за мерките, които държавата предвиди именно за да ограничи щетите, икономическите щети от
от здравната криза. Най-общо казано, от вашата оценка за тези мерки и доколко те наистина ще дадат някакъв резултат, такъв какъвто правителството очаква, разбира се. Вижте, държавата в тази ситуация има много малко инструменти, с които да помогне. Да. Реално тя може да харчи пари. Да. Това е основното, което поне за мен е харченето на публични средства и взимането на нови дългове никога не е решение, нито един проблем. По-скоро трябва да се фокусираме върху регулациите. Да. Това е основното. Тази така широко обсъждана мярка 640, тя в първата си форма беше тотална катастрофа, но поне много бързо продължаващите видяха, че не работи, промениха я и тя започна да функционира. Тоест, към момента тя е напълно ефективна и работеща мярка. Както виждаме, над 90 000 човека вече са минават през нея, което ясно показва, че бизнесът оценява. А после, че тази мярка, тя не е направена за проблемите, които са в момента. Тя е направена за големи компании, на които просто има спад в приходите. Тази мярка няма да е полезна за хотелите, за транспортните фирми, за ресторанти, магазинчета и така нататък. За тях тя няма да бъде. Значи, когато имаш 0% приход, да ти плащат и 90%, пак няма смисъл за теб. Няма икономическа логика да трупаш тези загуби. Но пък не е ли идеята с последствията от кризата по някакъв начин да се споделят между държава и бизнес? Ами не, защото тази криза създава държавата със своите регулаторни действия. От днес като те казват на бизнеса, ти няма да работиш. Но пък не има обективни проблеми, свързани с запазване на здравето на обществото. Ами има, вие виждате какво стана. Реално погледното, аз имам толкова стотици хиляди предприятия в България, аз не видях да има някакво масово разпространение на зараза сред тях. Нямаше. Да. Реално бизнесът успя да направи това, което държавата не можеше. Ограничиха. Въведоха много тежки такива санитарни мерки, много голям контрол и просто спряха, не позволиха да стигнат някакви епидемии вътрешно в самите заводи. Добре, благодаря ви за това, че бяхте гост тази вечер в студиото на Военния телевизионен канал. Ще ви каним и занапред. Благодаря. Хубава вечер ви желая. Уважаеми зрители, така приключва тази вечерното издание на предаването Пресечна точка. Пожелавам ви хубава вечер с програмата на Военния телевизионен канал.